Аз съм Папарес Бетхе и в момента тук ще играем на някоя игра. Ето хора. Ще играем... Аз съм Детки БГ. Да, тук и сега. И той е Папарес БГ. Да, имам два канала, това ми е втория на телефона. Нали? Да. Да, и е Папарес БГ. Сега, ще играем на тъс игра. Ей тъс. Която има подпишки. Вижте в кучето. Кой иска да ви изяде? Да ви изяде. Той гледа в момента Subway Surf. Имам с кученца тук. Виждали сте се го от предишния, от другия. Ето, започваме. Секс. Аля, не. То ми дълпа пръста. Да видя. Искаш да видиш пишката си? Искам да видя дали снимава тук. Да, снимаме. Да. Раница! Да, мани. Успя да скача. Тук. Педрас. Хванаха ме. Фачва педрас. Тук кучето. О, Бронц! Виж сега, спечелих си един герой. Вижте. Взех го. Те ще я бихте. Айде не се ще ви бъде. Ей сега. Секс XXD. Е така справите. Айде не. Какво направи? 3-2-1. Не. О, ради са! Surprise, motherfucker. О! Педрас дори не съм такъв. Да, ще леси. Ти после ще ги плащаш. Аз почти само не тук да бак. Вече ти ще плащаш. Как че же скача? Как минус. Убих и двамата. Деня убих и двамата. Видя ли? Да. И кучето. Как спечелят пари? Чакай! Гледане! Да пак? Да пак аз... Какво ми да ги правиш? Като нас. Аз съм приятел.
кутията. Ти да мен ли го казваш? Той не е обичал най-много. Shit. Me каза да пуши вече. Хапи в момента. Вие тя спазиш. Не си глас. Уш! Що ли падаш? Падай! Кода. Шит. Май сминали кода. О, глед колко са бърз. Да. Много съм бърз! Умрях. Имаш ли? Да. Продължавай. Да, и успях. А сега ще смахна. Дам някоя друга игра. Ей, тъ сега. Тук съм много добър. Даже на те си. И това е... И това е чери. И хора... Такива неща ще представят клиповете без... Това неща. Ако ви харесало, пишете долу в линка. Не в пса. Пишете долу в това в коментарите. В коментарите нали ви е харесало. Ако не... Ако ви е харесало, дайте лайк. Ако не ви е харесало, дайте... Не ми дайте лайк. И другия епизод ще снимаме на Майнкрафт. Нали, Адрене? Чао! И хора, съжалявам, защото той го спря на пауза и чао!